Турнирът официално бе открит от председателя на Българската федерация по тайкондо версия WTF Слави Бинев. За първи път в Стара Загора се организира турнир по олимпийско тайкондо с участието на 300 състезатели. Надявам се следващия път да бъде още по-голям турнир, тъй като тайкондо не е само спорт. Тайкондо е и дисциплина, тайкондо е и култура, и поведение. Нещо, от което има голяма нужда в обществото като цяло. Смятам, че тайкондо ще бъде подкрепено от всички институции и се надявам това да дава резултатите първа. Човекът с най-голяма заслуга турнирът да стане реалност е старши треньорът на Старозагорския клуб Августа Георги Господинов. От името на Старозагорския клуб бяха връчени благодарствени плакети за подкрепата. Бяха отличени Христо Георгиев, заместник-председател на Българската федерация по тайкондо, бившият председател на Българската федерация по тайкондо Андрей Георгиев. За подкрепата на община Стара Загора благодарствен плакет получи и Николай Диков, председател на Постоянната комисия по спорт и младежки дейности към Общинския съвет. Над преварата бе за деца и кадети и се състоя на 4 игрални полета. Старозагорският клуб Августа участва с рекорден брой състезатели 70, които успяха да завоюват 56 медала, 18 златни, 17 сребърни и 21 бронзови, което естествено ги класира на призовите места отборно. Възпитаниците на Георги Господинов спечелиха 4 купи. Първо място при кадети клас А и Б и второ място при кадети клас А, както и първо място при кадети клас Б. Слави Бинев сподели, че България ще бъде домакин на голямо състезание през 2016 година. Ще чуете нещо, което до сега много малко хора знаят, тъй като то е чисто съвсем прясно. На 24 и 25 септември или 25 и 26 септември в България ще бъде проведена първата балканиада на българска територия. Организаторите на Август Опън си поставят за цел през следващата година да участват около 450 състезатели.